Не, с третьей подписной. Добрые две птички, мало площадь. Е, на мене тия готвените тракове не ми се падат като снимам. Кога кажеш, ние сме готови. Едно добро е коректно. Две, едно, ти си! Надо бориш на ней. Пет. Да, по-силно, защото тя е с очилата и не чува. Браво, бе! 19, 18, 17, 19, 20, 21. Чудесно, минута е минала, бе. Дишай се. Браво! Пет. Шест. Браво, Дени. Седем. Осем. Браво! Девет. Десет. Айде още 11. Баси, квалификацията много е гадна. 15. 16, още 5. Айде, давай, няма да спираш амброкън. 17. 18. 19. Айде, още 2. 20, давай, Денка. Още една и си прескочи лоста. Супер! Супер! Браво! 2 минути и 40, браво, Дени! Супер си! Едно. Две. Три. Четири. Пет, браво! Супер! Шест. Дръж се. Седем. 8, браво, Дени. Супер си! 9. 10. Само 5, айде! Последно. 1. Фокусирай се, айде! 2. Още 3. Супер си! 3. 4, още 1, последно, Денка. Браво, бе, зверче! 15. Супер! Леко дръше. Дишай хубаво. 4. Прави крачка преди да прескочиш, да не се спъваш. Разрешено е. 5. А така. 6, още някакъв. Супер си, супер си. Времето ти е супер. 4 и 15. 7.
Супер си, 5. След това на 9 вече ще е друго. 1. 15, браво, бе. Ей, супер си, 5 минути! Перфектна си! 1 2 Браво, Дени! 3 4, айде още 5! Само някакви 5. 5 Браво! 6 Ей, не пусна, бе. Браво, бе. Давай. 7. 7. Айде, 8. Още едно само. Още едно последно, Дени. Айде, давай, давай, давай. Можеш. Обръщай. 9. Браво, бе. 5:40 е некво идеално време. Давай, ще почиваш. Ще почиваш доста и кафе ще пиеме преди снача. 2 Браво! 5 6 Айде! 7 Айде още 2! Давай! Айде давай! 8, още едно и прескача е лост! Айде давай! Бързо! 9 6:24 6:24 Браво бе! Спокойно, 2 минути и половина аз ще хапна един сандвич. Браво, бе, Дени, браво. А сначовете ще са същия лост. Време е 21 кг и колкото беше? 21 кг, там да, 200 грама някак сме. Дишай, пий вода, имаш точно 2 минути да починеш и ще направим ни концентрирани сначове. Бяха и unbroken. Ами то при бърпитата е много важно да останеш unbroken. Още 1 минута. Така. Така. Сипи магнез. Ние като някакво ток-шоу го снимаме. Така, 35 секунди и почваме. Прецени се на какви бройки ще спира. Кръвното сигурно е в петите. Така, 20 секунди. Шапката за снег. Да. Малко съм потна след първата. 10 секунди, Денка. Горе лактите, хубаво. 5 секунди. 3, 2, 1. Хващай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9 10 20 секунди са минали, супер си, давай, айде. 11 12 13 14
16. 17, браво! 18. 19, давай до 20 поне. 20, имаш минут, 2 минути и 15, не се притеснявай. Супер си просто. Две. Три. Четири. Айде и пет. Пет. Имаш минута и 50 секунди. Шест. Седем. Осем. Девет. Айде да са 30. 30 дава. Имаш минута и 35. Чудесно се движиш. Перфектна си. Айде по пет. Едно. Две. Три. Четири. Още едно. Пет. Спокойно. Минута и 15 имаме. Ще ги направиме. Това вече е убийствено тук от 9 до 12. На 35 бройки сме. Продължаваме. Фащай, дишай. Пет снача. Едно. Две. Три. 4, 5, 40, до момента имаш 50 секунди, 50 секунди, 45, айде давай, 1, 2, 3, 4, давай, 45, браво, ще ги направи, 6, имаш 30 секунди, фащай, 7, 8, 9, айде още едно, давай и почивай и пак, 50, 1, давай имаш 15 секунди, айде, айде фащай, айде фащай, 10 секунди, 1, 2, добре, още 5 секунди, давай, добре, стоп, леле майко.